Процесите са едни и същи, които се случват в организма, просто интензивността е различна. Колкото по-малко, казахме, се месим в организма, толкова по-интензивно, по-бързо се случват нещата. Дори доктор Галина Шаталова, нека да приключим с книгите. Казвам за сухия пост, моята препоръка е човек да чете на доктор Филонов книгата. Сайта му също е хубав. Разбира се, аз имам и разминание с всеките на автор, защото всеки се гледа през неговата гледна точка. Гледам да синтезирам за мене си, нали, неща полезни. По отношение на водния пост на доктор Шелтън, книгата за мен е най-доброто. Тези две книги. Препоръчвам ги първо от тях, защото те дават една, според мен, много по-точна информация. Знам в България, че Малахов е много популярен. Бих препоръчал по-скоро да не му четат книгата, защото той, когато е писал книгата, тъй наречени авторски учебники, аз съм е чел в началото, докато почна един, два, три пъти, нали си мисля, че не ги разбирах нещата, той прави много грешни интерпретации. Много грешни интерпретации. Скоро си направих труда да видя примерно, че той не е имал, много малък опит е имал. Той, в момента, в който пише книгата, той не е провел едно дълго водно въздържане от храна, няма клиничен опит. Там е ценното в книгата на Малахов, че там има много посочени други автори. Обаче лошото е, че той примерно, подвеждащото е, че той примерно взема от тези автори определена информация и я нагажда, така че да му падне на неговия мироглед, да кажем, на неговите виждания, не търси, нали, обективната истина. Ето примерно с захранването. Не знам дали знаеш, той след 30-седмичен воден пост не може да отиде до тоалетна. Отива на седмия ден. И какъв му е извода? Че трябва да се правят млечно кисели клизми. Значи, а всеки изследовател на специалист по дебело черво ще каже, че с клизми няма как ни да си оправим перисталтиката. Ти на кой ден ходиш за тоалетна? На следващия веднага, сутринта или вечерта, ако захраня, може още вечерта. Единствен случай имах пак до 24 часа беше, когато миналата пролет след последния запис, лявахме се с тебе във фирмата и тогава ядохме маслини, лук, обаче ядох и орехи вечерта вкъщи и предполагам заради орехите му. Няма значение, може и да не е заради орехите. Но тогава беше на следващия ден след обяд. Без клизми. А Малахов, ето, каква интерпретация прави. Също време Шелтън никакви клизми не ползва, нито предварително, нито по време на процедурите, на самото лечение, дали ще преди той е водил лечение до 90 дни. Има случаи до 90 дни, няколко случая до 70 дни и най-често срещаните случаи са 6 седмици. Да кажем 40 дни. Колкото е религиозния пост, поста на Христос, на Моисей. Шелтън казва, че каквото е необходимо, организма се го изхвърля.